От доклада се вижда, че през 2016 година българската страна е реализирала износ и трансфер на продукти, свързани с отбраната, за 1 милиард и 15 милиона евро. Същевременно, последните месеци сме свидетели на напрежение, да го кажа, в оръжейната индустрия на страната. Множество протести, свързани с предприети различни действия от държавните органи, които имат отношение към контрола на оръжейната индустрия на страната. Искам ясно да заявя, че парламентарната група на БСП ще следи внимателно действията на българското правителство в оръжейната индустрия. Ще следим внимателно дали се прилага закона с еднакъв аршин за всички. Ясно, че в момента са възложени проверки на всички дружества в оръжейната индустрия на страната. Ще очакваме резултата от тези проверки. Искам да заявя, че днес по наше настояване министъра на икономиката ще бъде изслушан в комисията след обед именно по тази тема. Притеснени сме за това, което се случва в българската оръжейна индустрия, и искаме някой много ясно да поеме отговорност за това, каква посока ще бъде развивана тя. Считаме, че този праг от 1 милиард и 15 милиона евро за 2016 година, предвид конюнктурата световната, трябва да бъде увеличен следващата година. И това може да стане само ако има и адекватната правителствена политика, която да подкрепя българските оръжейни производители в техния експорт. И това ще бъде обект на внимание от страна на парламентарната група. А иначе, като констатация и като информация, сме подкрепили доклада. Няма как да бъде по друг начин, но ще следим изключително внимателно всичко това, което се случва в оръжейната индустрия на България. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Бойчев.